Кръсталак. Не ще я се качи горе. Добре, че го изкитвахме. Е, от тук некъде пробвай. Става. Това е. Това е. Проблема да става от време. Да. О. Екстра. Идеални сме то. Шет, същата работа като него. Чакам на следващото пас да се набия. Че то фокусира калта по джама, а не джипа отпред. Лего е. Мът терен, братле. Мът терен със сигурност. Всички е този хръсталак. То не е хръсталак, са тръни. Така поне влезем в помозите. Чуден. Викаш, уния всяка неделя ходят. Да. Ще ходим и ние. Дръж. Не гази дръвчетата. Не стига, че се сипахме нивата. Трябваше ударим 2 снимки на нивата. Тя се виждала. Задните гуми изфърлиха отгоре, бе, човек и падна отпред. Хвърляме нон-стоп. Трябва да намериме по-свестни гуми. Тия много се окалват. Излезнахме на цивилизация. Скука, братче.